Вие сте с програмата на Радио Русе. Добър ден, сега казвам на Дарина Михайлова, началник на отдел активни политики на пазара на труда към дирекция Бюро по труда Русе. Здравейте! Здравейте! Една важна информация излезе тези дни, а именно, че е на лице още една възможност за работодателите да подават заявки за свободните работни места онлайн. Какво представлява този нов начин на обявление? Да, наистина вече съществува тази възможност, която позволява на работодателите да обявяват свободни работни места по още един начин. До сега това ставаше чрез посещение на място в бюрото по труда или при посещение на трудовите посредници при работодателя по електронна поща, по телефона, а сега вече това може да става и дистанционно чрез сайта на Агенцията по заетостта. Работодателя трябва да попълни всички полета в заявката на електронния сайт, а след това тя ще достигне до бюрото по труда, на чиято територия е разкрито работното място, като по този начин Агенцията по заетостта отговаря по-пълно на потребностите на работодателите за използване на съвременните средства за комуникация. А не е ли важен личният контакт с трудовия посредник при заявяване на свободни работни места все пак? Разбира се, личният контакт е много важен в нашата работа. Той няма да бъде пренебрегнат, защото след получаване на заявката по електронен път, трудов посредник се свързва с работодателя и уточнява всички детайли на заявеното свободно работно място, както и критериите за подбор и насочване към това работно място. По този начин, по новия начин, всъщност се спестява време на работодателя, а заявката се обработва също толкова експедитивно, както при останалите начини на приемане. Нека да разширим темата и хвърлим един поглед и върху ситуацията на местния трудов пазар. Какви са тенденциите в търсенето на работна сила? Ще обобщя, че през летните месеци търсенето на труд беше от порядъка на 350 до 400 свободни работни места, което като брой не е малко и в голяма степен се дължи на активността на трудовите посредници и на изградените добри партньорства с местните работодатели. Това са само несубсидирани свободни работни места. Така беше и през август, за който са и последните наши отчетни данни, с които разполагаме. Обявените свободни работни места са 343, като тенденциите отново потвърждават, че най-много се търси неквалифицирания труд. Също така за август е характерно и търсенето на учители, възпитатели и друг училищен персонал във връзка с началото на новата учебна година. Отново традиционно е търсенето на работници за конфекционното производство, шивачи, гладачи, спомагателни работници. Други търсени професии през август са продавач, консултант, електротехник, строител, шофьор. Естествено, има и позиции, за които работодателите поставят доста по-високи изисквания спрямо кандидатите. Всъщност, какво е състоянието на безработицата по последни ваши данни? В община Русе броят на безработните в края на август продължава да намалява. Отчетените данни са 3450 души. Този брой е с 1345 по-малко в сравнение с края на януари тази година. И намаляването на безработицата можем да кажем, че е резултат от това, че изходящите потоци безработни превишават входящите. Така и през месец август, когато 560 души са се регистрирали, а 600 са се прекратили регистрацията поради различни причини, започване на работа, пожелание или други причини. Постъпилите на работа са 250, това са самостоятелно намерили работа наши клиенти или с посредничеството на бюрото по труда. Относно структурата на регистрираната безработица, може да се каже, че 55 на 100 от регистрираните безработни са жени, младежите до 29 години включително са 14 на 100, броят на безработните над 50 годишна възраст е 1500, като относителен дял те заемат 44% от общия брой на безработните в нашата община. Знаете ли, сега политиците много говорят за младежката безработица. Вие казахте, че младежите съставляват 14 на 100 от регистрираните безработни в общината. Каква е тенденцията при младежката безработица?
Тенденциите са за намаляване на младежката безработица. 165 е броят на безработните регистрирани младежи до 24 годишна възраст в община Русе към края на август. Това е 4,8% от всички безработни. Миналата година към края на август те са били с 200 повече. Регистрираните младежи до 29 години, тук се включват и тези до 24 годишна възраст, са 500 и представляват 14% от всички безработни, както вече споменах. В сравнение с същия месец на 2013 година, младежи до 29 години намаляват значително с 325 души. Това е една положителна тенденция, дано е защото са се реализирали, а не защото са избягали от България. Да, наистина положителна тенденция се наблюдава в състоянието на младежката безработица. Благодаря ви, Дарина Михайлова, за слушателите на Радио Русе.